Намираме се малко преди хижа Вихрен. Днес ще качваме връх Вихрен. Гледам тук пътя. Ове път така доста по-широко направене. Има къде паркират колите. Тук до хижата всичко е пълно. Носени са около 3-4 пъти. Днес тръгвам от хижа Вихрен в посока връх Вихрен. Групата ни е компактна, 5 човека сме. Аз, Сачката, София, Митака и Сара Канатката. Там горе трябва да се качиме. Връх Вихрен в момента обвидва в облак. Ето, долу се вижда и покрива на хижа Вихрен. Тодор на изината хижа Вихрен. Тодорка. Да среща Бандерийски чукар. Долу чуйте кароли. Тук над нас е връх Вихрен. Сагачката и Софидът. Сара се отказа и тръгна по обикновената пътека. Стандартата за връх Вихрен. Ние ще ходим тук по джамджевия ръб, който тук над нас е надвиснал. Тук вече сме началото на пътека, където тръгва за джамджевия ръб. И нашата група пристига. Това там нали няма да го катериме? Ще го катериме. Това ще го катериме. Спокойно. Благодаря ми, предавахте ви. Спокойно. В момента сме на джамджевите скали. Тук от катерам излизаме на ръба. Така знам аз, че съм я позвал за стъпване. Его ми така вече горе. Айде, това беше трудната част, вече е лесно.
Как беше? Еми за хора, които имат страх от висок, сигурно е доста фал. Защото после паникьосиш. Да. А ако си помислиш за тръгване на обратно, вече не мога да стане лошо. Продължаваме нагоре, почвам живия ръб. Чакай София да я снима. София е най-големия герой. Ето, вече сме на връх Вихрен. Снима всички. Айде всички да се снимаме. Айде. Айде. Пращаш у Канада. И пускаш песента де е Канада. То стигнахме върху Вихрена. Искам да отидам в Канада. Вече починахме. Време е за надолу. То слизаме вече от връх Вихрен. Наближаваме Кабата. Ето тук диви козички, но те толкова са диви вече опитомени. Тук сме на Кабата. Има диви козички. А ето връх Вихрен, където слизаме в момента. Тук наближаваме и сега се открие голямото Влахино езеро. Стадо диви кози. Диви. Даже не са диви, виж как стоят.
Ето наградките за днешния успешен преход. На здраве! Не спират! Финала на прехода и засегахме се с другата група от Бълъврат, които са били днес на Синаница.